Май се плюс по-лесно. Значи това означава, че Xbox беше малко по-лесно. Я да не падне екип. Време за язда пускам малко. Yes! Фукнах го! Уа! Фукнах го! О, брат, настрах Лон се! плюк на 2 нива подред. Стига бе, брат! А сега ако изърве не работи, самоубивам. Работи! Все пак. Брат, yes! Йоане, два пъти. Фук!